Съвсем наскоро колега и последовател на канала ме потърси с молба. А именно, ако може да ми изпрати една шайба и аз да му сложа папионки. От тук от двете страни на тази цепка съм сложил. Именно в тази връзка си мислех как мога да подобря процеса, тъй като предния път, като правих с фрезата с компютърно управление, бяха добре, но не бяха съвсем перфектни, за разлика от сега, където няма дори косъм отстояние между самата папионка и мястото, където е изрязан длаба за нея. Ако искате да ви покажа кое направих по-различно и как точно по-различно. Самите папионки изрязвам по контура отново с прав фрезер, както си ги правя по принцип. Тук в случая ми трябва 2 броя, затова от това парче ще направя и 2. След което сменям правия фрезер за такъв скосен с градус от 4 градуса и половина, ако не се лъжа, и минавам по контура, отнемайки 5 или 6 десети. Правих различни проби, мисля, че накрая на 6 десети се спрях. По този начин всъщност ще получа един скосен профил на самата папионка, като в единия край ще бъде малко по-широка, а в другия по-тясна. След което на циркуляра си отделяме папионките от самия детайл. И ето, верифицирам, тук в единия край е 6 десети по-малка, отколкото от другия. Фиксирам шайбата с помощта на малко топъл силикон и с прав фрезер изрязвам и длабовете за папионките. Слагам лепило, папионките набивам и по този начин всъщност самата папионка се вклинява в самия длаб, като по този начин не оставя никакъв промеждутък между длаба и самата папионка. Зачиствам остатъка, първо с ръчната оберфреза и след това и с рендето и накрая шлайфам малко. И ето виждате го резултата, пасва просто перфектно, няма как да се получи по-добре. Тъй като правих 2, другата реших да я зачистя на CNC-то и отново резултатът е същият. Както казах, самата папионка се вклинва в самата основа и няма как да се постигне по-добър резултат.